Не желая. Да, точно за това подчертавам, госпожо Димова, ако не ме бяхте прекъснали. Точно това щях да кажа. Така че предпочитам варианта с госпожа Ивета Лазарова. Знам, че е трудно смилаема една млада, красива, интелигентна, образована дама да бъде председател на Общинския съвет и да бъде разбрана от някои хора. Отговарям ви на въпроса. Благодаря ви. Разбира се, заповядайте. Къде другия войвода и какво стана с Денева? Андон, вие бяхте брата, какво стана с това? За разлика, да, отговарям ви на въпроса. За разлика от други политически формации, ние никога не сме давали гласност, например, защо доктор Пеперов не е, защо Кристиян Петков не е, защо госпожа Горова не е, защо измислен от някой от нас. Той се базира на доклад, който е изпратен към вас в момента, в който беше създаден, така че всички вие, предполагам, сте се запознали с всички